Искаш ли да се потопиш в света на дигиталната илюстрация с Procreate? Ако идеята да рисуваш лесно и удобно на таблет ти се струва примамлива, то този курс е точно за теб. В рамките само на месец, от напълно непозната програма, най-популярният софтуер за дигитално рисуване Procreate ще се превърне в твой най-доверен приятел. Казвам се Христина Христова и съм графичен дизайнер и илюстратор, занимаващ се с дигитална илюстрация от 4 години. Работила съм по илюстриране на детски книжки, музикални проекти, а в момента работя и по собствената си илюстрирана книга. С най-голяма радост искам да те поканя на предстоящия курс по Procreate. По време на обучението ще преминем през всичко. Леяри, четки, цветови палети, хармонии, ефекти, текстури, анимации и какво ли още не. По време на всяка лекция ще изготвим и по един проект, така че в края на обучението, освен че ще имате представа за софтуера и неговото използване, ще имате вече изготвени творби на него. В края на курса ще имате свободата сами да създавате всякакъв вид дигитален арт. Илюстрации, хендлетеринг, мандали, колажи, че даже и анимации. Курсът е подходящ както за начинаещи, така и за хора, които са имали досег до дигиталното илюстриране, но не са се докосвали до рисуването на таблет в Procreate. Нужно е единствено желание да се научите и да навлезете в света на дигиталното рисуване и да искате да се забавлявате. Ако тази идея ви се струва примамлива, то с нетърпение ви очаквам на предстоящия курс по Procreate. Запишете се, ще бъде интересно!